Днес в пекарната работата е дебела, буквално, защото правя дебела палачинка. С не много усилия и вие може да имате такава у дома. И да зарадвате всички. То не са ягоди, маскарпоне. Хайде, нека я направим. Точно 10 яйца ще ми трябват, защото тези са размер М. Взела съм по погрешка, както и да е. 8-10 яйца. Толкова за начало на тази дебела палачинка. Захар, мляко, яйца, брашно. Това са всички нужни съставки за една палачинкова доза. Или палачинково тесто. Ще има малко захар, защото идеята е сладко. 1-2 лъжици в тестото. Брашно. Забележете, че всичко слагам в тази голяма купа, наречена в кулинарния свят басан. Обичайно се разбиват първо по различен начин съставките, но аз пасирам сместа, което много улеснява всичко. Реално. Изсипвам в един съд, пасирам и оставям за 5-10 минути. Ако не пасирате сместа така както е сега в момента, ще станат бучки, почти е сигурно. Ванилия за аромат, може и друго, например някакъв по-пикантен алкохол. Защо не? Семенцата от шушулката вътре, добавяме и малко мазнина. Най-често тя е масло, защото има по-хубав аромат. Така, мисля си дали не съм пропуснала нещо, не съм и действам с пасатора, може и в шейкър кана. Идеята е да няма бучици. То е ясно. Перфектно изглежда сместа, вижте от по-близо, лъскава. Ще се поуплътни, защото поне за 15 минути ще оставя, както и за нормалните палачинки. Това си е класическа смес за палачинки с немалко яйца, но обогатена с ванилия. Виж, ела. Страна. И ето ги ягодите. Защо са ни ягоди? Защото са сладки и сезонни вече. Най-накрая можем да ги сложим в тестото, но има опасност да го увлажнят леко. Аз съм решила да ги мацерирам. Или, иначе казано по-нашенски, да ги поръся с захар. Ще има и малко ванилия към тях, евентуално лимончело и ще ги оставя така, да пуснат своите сокове. И ще е чуден топинг, с който да завършим рецепта. Това са половин килограм ягоди. Режа ги на ето такива малки купчета и ще ги сложа например в тази тенджерка. Ще ми отнеме време, виждате, не са малко ягоди. Но правим дебела палачинка за много народ. За всички ще има от сърце. Една, даже 2 щедри супени лъжици захар към ягодите. Колкото повече стоят с захарта, те ще отделят своя сок. Вкусен сок. И ще стане като идеален топинг. Между другото става и за лимонада. Тоест тези ягоди на парчета, добавяте лимон, вода, газирана или просто минерална и готово. Ще сложа и малко босилек, защото комбинацията много ми допада. Класиката е с мента, но опитайте с босилек, ако сте по-смелите кулинарни експериментатори. Знам, че ще ви хареса. И сега бъркаме. Готово, оставям ги. Сега ви изглеждат сухички, ще ги видите след 30-40 минути, ще са тотално различни, метаморфоза, но е хубаво да се настудят. Сместа за палачинките отпочина, ягодите съм ги откусила, остана само да приготвя нещо като крем. Той ще е маскарпоне крем, с който да поднесем цялото това. Разточителна закуска ви предлагам като рецепта днес, така че внимавайте. Това е малко пакетче маскарпоне, към което добавям захар, може и пудра. Тази е кристална, такава имах сега. Това е животинска сметана, 35% масленост, тук що е извадена от хладилника. Защо? За да се разбие добре. Не я разбивам отделно, директно вътре. Тя е 200 мл, маскарпонето 250. А захарта, колкото решите. Изглежда невъзможно да стане крем, но ще стане, защото сметаната ще се свърши работата. Ако се чувствате по-сигурни, разбийте я отделно, но за мен това означава още един съд, който да изцапам. Най-мъдро е първо да разбием маскарпонето, но и така може. Страх ме да не се напръскам, защото това е една от любимите ми дрехи. Вече прилича на крем. С шпатулата си помагам. И така съм сигурна, че миксер е хванал абсолютно всички части на сметаната. Готов е. Пухкав, вкусен, маслен, универсален крем. Става за торти, става за десерти тип тирамису,
Ето, че и за тези палачинки ще видите малко по-късно идеален. Прибирам го в хладилника и най-накрая се захващаме с готвенето на палачинката. Междувременно да ви покажа във фурната. Там вече тавата загрява може би 15 минути на 220 градуса. Трябва ни жега. Гореща тава, в която ще печем дебелата палачинка. Мързелива можем да я наречем още. Масло. Този звук. Добре ли е? Охо! Внимавайте да не се изгорите, защото е опасно. Тази тава е малко плитка, надявам се да не ми се даде проблеми. За пръв път да махам масло, датата и часа да запишем. Наистина ми се струва много, все пак е сместа има. Разбъркам я, тя се е поуплътнила и директно изливам. Да видим дали тази тава ще я събере. Май ще ми остане смес обаче. Тук ще прелее. Така остава. Остава за една по-малка палачинка в друга тава. Какво да правя? Не ми се рискува. Сега цялото това нещо влиза в горещата фурна. Още малко ще добавя тук в крайчето. Вау. Но остава, виждате ли? Това е колкото за едно малко тиганче. Иначе това е двойна доза на рецептата, която винаги правя. Ако я намалите на половина, в един тиган 26-8 см ще стане. И мисля долната част да я сложа. Да видим, най-внимавам тук. Вау. Надявам се да нямам проблеми така. Хоп. Хайде, бай-бай! Чао! Фурната не се отваря по време на печене, все едно приготвяме еклери. Мисля, че за 15, хайде не, 18 минути. Толкова. Надявам се да стане перфектна, както всеки път. А за другата смес имам опция. Вариант А. Отива в хладилника с места и утре правя ново дебела палачинка, но в тиган. Чугунен ми е перфектен, защото е с дебело дъно, може да бъде и друг. Вариант Б. След като извадя тавата, слагам тигана да се загрява и веднага имаме още дебела палачинка. Цялото количество доза е за 8 порции. Изгаря! Вече толкова е бухнала тази дебела палачинка, че виждам как в края вече се допира до реотаните почти. Те са покрити, разбира се, но там очаквам да имаме черен цвят. Надявам се да не е така. Толкова красиво е бухнала. И сега, ако се изкуша да отворя и нещо да направя, магията ще се изпари. Така че още 7 минути стискам зъби и да видим какво ще се случи. Това е експеримент и за мен. Моята фурна в София е по-различно. Не знам. По-дълбока е тавата, може би. Същите ягоди след едно известно време в хладилник приличат на ягодова супа. 5 минути и излиза грамадната палачинка. Много си е добре. Знам, че е предвидено за закуска, обаче капка алкохол ще има. Миро каза, внимавай да не изгори палачинката. Точно на време капачка Бейлис ягоди, маскарпоне крем и дебела палачинка с ягоди за закуска. Готов ли си? Раз, два, три! Ха-ха! Ле! Обещах ли да е голяма? Обещах ли да е дебела? Обещах ли да е вкусна? Не мога да й се нарадвам. От тази страна казах ви, усетих, че нещата са по-тъмни, отколкото искаме. Затова, както и в живота, не всичко е черно, има и бяло, има и добре златисто, всички цветове. Какво следва от тук нататък? Имаме една прекрасна палачинка, върху която надграждаме. Крем, който почти веднага ще стане течен. И това е идеята. Отгоре ягодки, гледайте сега. Ще има контраст на вкусове, на текстури. Бях приготвила и филирани бадеми, но се отказах. Боже. Искам да ви покажа, някъде да отчупим, но след малко. Хайде първо да я направя цялата. Плюк. Чувствам се като фея магиосница. Да си ягоди богато. Хе-хе. Все пак ще запека малко филирани бадеми. 2-3 щипки. Хоп. Имам
имам за разпределяне още от този маскарпоне крем. С крем сирене също става много добре, особено с ягодите. Белия крем може да ви изглежда малко сега и да го няма навсякъде. Това е идея. Режат се парчета, навиват се на рола и се яде. Като и дюнер, който обаче няма месо и ягоди. Реално това цялото нещо може да се направи едно роло, само че е по-хубаво да не се готви на високи температури, за да не е толкова надуто. Палачинково роло. Малко по-едри парчета ягода съм заделила. Може и да не се виждат, но все пак така, за настроение. Така и бадемите. Съвсем леко запечени филирани бадеми. Много малко. Може и други ядки, шамфастъците ще са супер. Финалният штрих. Боже, не е ли красиво? Край! Охо, чуваш ли? Хрупкава. С ножица е най-лесно. Така. Готово. По-изгорялата част за мен не ме притеснява, не е черно. И как се яде това нещо? Завиваш го така, като дюнер. Везуви на удоволствието. Мале. После отивам на фитнес. Поканете близки. Направете за семейството с тази дебела плочинка и след това излезте навън. Разходете се, тренирайте, спортувайте, ще имате нужда, но ще се чувствате много добре, защото е толкова вкусно. Хайде, чао и да ви е весело!